Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Аз се изплаших много, защото аз се качвам да ги пребивам, не да ги убивам, аз не съм убиец и се изплаших много веднага, защото видях, че му дръпат краката и той изрита, нали, и се оплаших много, нали, паднах на колене и започнах се моля, нали, да се оправи и да си стъпи на краката, нали, да продължи напред, разбирате ли. Оплаших се много, затова ви казах и преди малко, че изпитвах смесени чувства, аз не успях да се зарадвам, нали, че съм спечелил, че съм вече световен шампион за младежи и оплаших се, много се оплаших. Преди да се впуснем в приключенията на Борислав Велев в Албания, нека да ви напомня още веднъж, само след две седмици започва световното първенство по художествена гимнастика в зала Арена Армеец. Нашият основен партньор Паунсбет е част от организацията, а след броени дни ще имате възможност да видите изключително любопитно интервю с Лаура Траац, едно от петте момичета, които записаха най-големият успех в историята на българските отборни спортове с олимпийската титла в Токио. Боби Велев замина за Тирана с рекорд от 10 победи в 10 мача, всичките с нокаут. Неговият съперник Амарилдо Врая имаше подобен актив, също без поражение. Очакваше се техният матч да бъде един от най-интригуващите на шоуто, което се проведе на националния стадион в Тирана. Но Боби Велев открадна цялото шоу. Феноменален нокаут само за около 40 секунди и изключително тежко поражение за Амарилдо Врая. За пръв път ще чуем от Боби Велев какво си е помислил, след като неговият съперник остана близо 10 минути на земята преди да бъде свестен. Една новина и за нашия партньор Arnold Foods. Не забравяйте, че ресторантите откриха своят нов обект в Бургас. Долу в описанието може да видите адреса и да хапнете от храната на шампионите. Борислав Велев ще ни сподели и какво е неговото следващо предизвикателство. Кой е боксьорът, който той предизвика и с когото иска да се бие. Очаквам долу в коментарите вашето мнение. Докъде може да стигне Боби Велев и какви са неговите шансове срещу Флориан Марко. Съвсем скоро очаквайте и още една изненада. Ще разкриеме какво представлява нашият трети партньор Born Winner. Ще бъдете приятно изненадани, обещавам ви. Не забравяйте, освен това, да се абонирате за YouTube канала Спортната джунгла. Ако все още не сте го направили, натиснете и камбанката, за да получавате известия за всяко ново наше видео. А традиционно в Facebook и в Instagram профилите на Спортната джунгла може да видите новини, които нямам как да намерите в YouTube канала. Затова последвайте ни и там. Приятно гледане! Боби Велев, добре дошъл в България с един прекрасен зелен пояс. Интерконтиненталния младежки пояс на Световния боксов съвет. Как се чувстваш вече с първата титла в твоята професионална боксова кариера? Много си я гуснал, не я пускаш? Чувствам се прекрасно. Много на всеки, пожелавам на всеки спортист, който е даден на това, което прави, да постигне тези цели в живота си. В смисъл, това е нещо много голямо. И го пожелавам на всеки спортист, който е даден на спорта. Какво усети, когато ти дадаха този пояс след победата ти над Амарилдо Врая? Какво беше усещането да го носиш, така да е до тебе, да го пипнеш, да го гледаш? Аз в първи момент не усетих, честно казано, никакви смесени чувства имах точно тогава, защото се оплаших много за него, тъй като, нали, 10 минути някъде горе-долу беше в, може би да кажа, кома.
и се оплаших много и изобщо, смея да кажа, защото дори не се зарадвах, честно казано. Сложиха ми го, нали, аз си гушнах детето, аз се зарадвах, нали, като гушнах. Вече на другия ден вече започнах така вече, нали, да осъзнавам какво съм направил и така доста приятно се чувствах. Ще поговорим и за самия матч, но нещо, което беше много важно, до тебе бяха най-близките ти хора, твоята съпруга и твоето прекрасно детенце. Колко беше важна тяхната подкрепа? Много важна беше тяхната подкрепа. Преди излеза на ринга, те бяха отясно, ми се падаха точно така. В момента, когато ги видях и направо изтръпнах, почувствах се още по-силен и си казах, той е мой. Пребивам го. Качих се и го пребих. Семейството е много, много важно, много важно и ще се радвам винаги до мен в такива моменти. Всичките дни там в Албания бяха много интересни. Ти още да кантара посегна към пояса да го вземеш и сякаш всички бяха учудени от това, което ти направи, а жената, която беше с пояса, не искаше да го пуска. Разкажи малко повече, какво се случи? Очевидно ли ти дойде така да го хванеш? Да, те ми казаха, нали, че той може би ще ми се направи на кантара за шоу, нали? Към окей, аз ще направя шоу, няма проблем. Жената не го пусна на супервайзерката. Макар че аз исках, нали, го дръпна, нали, да го дигна, нали, да кажа, че, нали, той е мой. Като аз и знаех, че той ще е мой на утрешния ден. И вече, нали, като преди ми дигнат ръката, аз се обърнах към нея и казах, сега ще ми го дадете ли? И тя седи и ме гледа и ми се смее, нали? Всичко беше ново, в смисъл, прекрасни мигове, прекрасни емоции, супер, всичко перфектно. А на кантара си казахте нещо с Амарилдо, какво беше точно? Да, аз му казах, че аз съм шампиона и ще му покажа. Му казах също така, защото не е играл с такъв удряч като мене. И той ми каза нещо, но не успях да го разбера. Имаше ли там опити за удари под пояса преди самия матч? Обикновено домакините винаги гледат да вземат дори най-малкото предимство. Да речем нещо да ви размотават с хотела, нещо с храната. Имаше ли такива моменти? Имаше, да. Като влезахме хотела, първо трябваше да сме на някакъв курорт. После, ден преди това или два, точно не съм сигурен, промениха хотела, някакъв гаден хотел. В смисъл не беше точно гаден, но не беше кой знае какво. Храната. Нали, само имахме сутрин храна, в смисъл в хотела, дето ни се полагаше. В обед и вечеря трябваше ние да се разхождаме, нали, да ходим, да се разхождаме, да търсиме и така нататък. Друго, има и още, не се сещам точно сега, но имаше и още някакви такива мизери, дето се опитваха, нали, да ни правят. Всъщност това беше най-важният матч в твоята кариера. Ти никога до сега не беше играл за титул при професионалистите, не беше играл на стадион, на толкова голямо съоръжение. Когато отиваш към залата, какво ти се въртеше в главата? Бях супер спокоен, често казано, и си повтарях, че аз съм шампион, аз съм най-добрия и ще го победа. С моят личен треньор си направихме и изготвихме си така план, нали, да не влизаме, нали, с силните емоции още в началото, а просто да поразпипаме малко така, да опипаме почвата. Обаче го усетих, че, нали, ако тръгна, ако влезна в него, ще го приключа и така и стана. А в самата съблекалня преди срещата, когато ти правят бандажите, когато загряваш, когато знаеш, че остават броени секунди до излизането, нямаше ли някаква така тръпка, притеснение, нещо, което е така екзалтация да те обземе? Супер спокоен. Пак искам да го спомена това, че може би, че моето семейство беше с мене, моя баща, неговата жена и моята съпруга и моето дете. Това може би ми донесе така спокойствие. Силен, чувствах се много силен, супер спокоен, психически, най-вече психически бях топ и физически най-вече. Когато започне матча, какво видя срещу тебе? Съперника, успя ли да прочетеш? Какви мисли му минават през главата? Когато се качихме, нали, усетих голям страх. И в него, и в треньора му, в очите им видях голям страх. Усетих, че изпитва страх. И започна да се смее, нали, едва ли не, че не му пука, обаче аз зад усмивката му прочетах голям страх. Като си чукнахме ръцете и точно тогава, и тогава вече в по-близо, в фейс-то-фейс, нали, тогава усетих наистина, че аз съм човека и аз съм, титлата е моя. Ти реално почти веднага успя да вкараш един хубав удар, след който той отиде към ъгъл, ти започна да го изтласкваш натам. Кога разбра, че всъщност той може да приключи матча много бързо? След лявото куше, в
вкарах ляво куше, точно брадата влезе и го разклатих доста. Аз го усетих, обаче нямаше как да спра, защото съдята не се намеси. И реших да продължа, защото съм на негова територия и знаете много добре, че ако може би, ако бяхме приключили по точки, матчът ще да бъде в негова полза. В смисъл, дори да доминирах през цялото време, да го пресирах и нали, матчът може би ще да му подарат едва ли не. Дори да бях победител аз. Затова единствената победа трябваше да е с нокаут. Нямаше други варианти нямаше. По телевизията не се видя много добре, защото веднага режисьора смени камерата, когато той падна. Но колко беше тежко неговото положение? Ти почти веднага след нокаут отиде към него да го видиш и някак си по изражението се видя, че нещата не са добре. Аз се изплаших много, защото аз се качвам да ги пребивам, не да ги убивам. Аз не съм убиец и се изплаших много веднага, защото видях, че му дръпат краката и той изрита, нали? И се оплаших много, нали? Паднах на колене и започнах се моля, нали? Да се оправи и да си стъпи на краката, нали, да продължи напред, разбирате ли. Оплаших се много, затова ви казах и преди малко, че изпитвах смесени чувства, не успях да се зарадвам, нали, че съм спечелил, че съм вече световен шампион за младежи. И оплаших се, много се оплаших. След което той, нали, стана, аз много се зарадвам вече, че той стана и си казах: "Ей, Боже, благодаря ти, не съм убиец, много ти благодаря." И исках да го поздравя, нали, обаче той не ме отрази. За което няма проблем, да е жив и здрав, много се радвам, защото вече е жив и здрав, всичко е наред и да продължи живота си. Той предполагам, че все още е бил в едно такова състояние, не е знал къде се намира. Може. Но наистина, ти ако тогава си помислил, че с тези удари можеш да го убиеш, сигурно всякакви мисли са минали през главата. Абсолютно. Абсолютно и пак казвам благодаря на Бог, защото всичко мина нормално, всичко. Дойдохме се живи и здрави и там публиката даже по-голямата част от публиката започна да ми пляска после, защото съм се държал супер спортменски, нали. Не съм се радвал и викал, че нали съм едиси кой. За мен има много по-важни неща от тези материални неща. И доста албанци ми писаха след това, нали, че са впечатлени, нали, че така съм се държал, че нали са искали техният сънародник да спечели, обаче ме поздравяват за спортния дух. Супер яко, когато той се изправи, вече можеше да се зарадваш с пояса в ръка, гушни дъщеричката си. Тогава какви чувствата обзеха? Много, много добре се чувствах. Най-вече като гушнах дъщеричката си и като сложих в пояса. Доста неописуемо. Просто чувствам неописуемо. Пожелавам на всеки млад спортист, който се бори с зъби и ногти, да го почувства това чувство. Кога започнаха празненствата в съблекалнята ли още? Съблекалнята. Какво направи? Какво се случи там? Помниш ли? Събрахме се всички, нали, всичките. Аз още не мога повярвам какво се случва, нали, още. Защото, нали, в този момент, който го накаутирах, аз се зарадвах. Но веднага 10 секунди след това аз изпаднах в паника, нали, защото така се случи с момчето. И, нали, вече слезахме, нали, от ринга, влезнах в съблекалнята, всички се радват, аз седа и като някакъв... Все едно не от тази планета, седа и гледам и си викам, какво става, всички се радват, нали, тако. Много, пак казвам, много се оплаших за момчето, че, нали, не исках да се превърна в един убиец, разбирате, аз не съм такъв човек. И точно заради това много се оплаших. Имаш и друг интересен момент веднага след матча. Ти поиска да се прибереш веднага от дома в София, но по пътя ти звъни телефона, какво се случи? Да, звъни телефона ми, ние сме там, нали, и... Точно срещу допинг контрола. Никой нищо ни казва, нали? И ние се бяхме разбрали, бяхме си оправили багажа, нали? След мача директно тръгваме, искахме да пътувам цяла вечер, за сутринта, нали, да се пристигнем, живи и здрави, да пристигнем и да целият ден да си го използваме, нали? А не да пътуваме целият ден, разбираш. И някъде около 70-80 км карах и ми звъни Васко, трябва да се върнеш. Аз по първи момент мисля, че се базика. И после батъл взима телефона и вика: "Не, Ройка, трябва да се върнеш." Викам: "Окей, добре, няма проблем, връщам се." И както и да е, нали, всичко мина перфектно. Направим впечатление, защото неговият треньор навсякъде беше, нали, с нас в допинг контрола. И това се надявам да не направят някаква мизерия, защото доста приятели са ми казвали, преди да тръгна,
нали, да не явно там никаква храна, да си взема от тук храна, да вода и така нататък. Ще се надявам да не направят някаква мизерия тези албанци, защото аз не знаех, че са такъв гаден народ. Нали, не ги обиждам, няма нищо лошо към тях, но много приятели ми казаха, че са такъв народ. Готови са на всичко, само и само да навредат. Да спечели техния човек. Да спечели техния човек, точно така. Точно. По време на самия допинг контрол имаш ли нещо друго необичайно, освен че треньора на Амарилдо беше през цялото време? Което не му е на него работа там. Той абсолютно, аз така викам, добре, той какво прави тук? Викам, сега ние, нали, ако си тръгнеме, откъде знаем те какво ще направят, ти разбираш. Затова сега се притеснявам, нали, на... ще видим, ще разбереме. Васко ми каза, че имаме право на още тест, допинг контрол. Ще видим, ще разбереме близките седмици. Дано всичко да е наред. Да. Подготовката ти всичко наред ли мина? Всъщност този матч част от хората не знаят, но той се отложи, защото ти получи една контузия на ръката, едно срязване. Не знам дали е минало. Имаш ли още белег? Мина. Всичко мина. Трябваше да се бием с него. Обаче аз исках дори така да се бия, смисъл да се кача на ринг с цепната ръка, защото понеже беше малко, обаче започнах да правя спаринги и по време на спарингите се отвори още повече. И личният ми тренер Борислав Георгиев каза, че може би няма да ме пусне така лекара. Положихме мача за 25 август. И премина доста добре подготовката. Нали, по време на контузия аз заложих, аз и моят личен тренер заложихме на повече спринтове, кросове, гири и така. Нека да споменем и момчетата, които ти помагаха по време на спарингите, на подготовката, защото те също имат голяма роля за това. Голяма роля, голяма. Те ме вкараха много бързо в ритъма, честно казано. Искам да им благодаря на Кристиан Николов и на Рами Килан. Те са наша надежда в аматьорски бокс. Благодаря, момчета, бъдете живи и здрави и продължавайте след мечтите си. Благодаря, че ме вкарахте толкова бързо в ритъма. Преди това с Здравко Попов правеше, с Влади Георгиев. Също така искам и на тег да благодаря. Благодаря на всички. На всички. На всички. Малко хора също знаят, че за да стигнеш ти до тук имаш нужда от подкрепа на спонсори. Ако искаш, можеш да кажеш кои са тези хора, защото много рядко се обръща внимание. Те стоят отзад, но без тяхната помощ ти трябва да работиш нещо, трябва да ходиш примерно от 9 до 5 на работа и то няма да остане време за трениране, няма да си свеш. Искам да ви благодаря, аз и на тех лично съм им благодарил. Те са мои приятели, мои братя и мои шефове. Защото аз работя в офис за бързи кредити и ОГИ. Те са ми личните спонсори и ме разбират много. Мартин, италянеца, италянски жребец. Искам да благодаря на него и на Емил Георгиев, Роналдо, Кристиано Роналдо. Благодаря ви, пичове, железници. Супер. Много ви благодаря. От тук насетне какво следва? Ти ми сподели за едно съобщение, което ти е пратил след мача Амарилдо в Рая. Какво казва в това съобщение? И казва, пише ми, че албанец никога не се предава и ще се видим другия път. Ще се видим доскоро, нещо такова. Трябва да видя точно да ти кажа. И аз му написах просто, бъди жив и здрав, братле, и Бог да те пази, и повече не съм му писал. Това е. Какво мислиш за евентуален реванш? Има ли смисъл всъщност? Ми няма никакъв смисъл, често казано. Просто не искам да заспи за винаги, често казано. Не искам. Искам да си продължи пътя и да се бие там с други боксери, които си прецени той. Просто аз не искам. Аз свърших работата, отидах, видях и спечелих. Продължаваме напреде и сега съм се прецелил. Искам и имам много голямо, огромно желание с звездата на Албания. Искам да се превърна в кошмара на Албания. Форен Марко. Искам те, братле, другата година. Ако ти стиска, готов съм. Къде и кога, вие ще прецениме. Няма проблем, готов съм. Той наистина е голяма звезда и в Албания, и в Англия. Боксира се на големи гала вечери, подгряваше Кобрат Полев и Джошуа, подгряваше Усик и Джошуа. Мислиш ли, че той ще отвърне на твоето предизвикателство или по-скоро, след като види ти по какъв начин приключи с Врая, ще си намери оправдание от сорта, че той е много нагоре в ранглистата, няма смисъл да се бие с тебе? Може, не знам. Предполагам, че може да си измисли някакво оправдание. Ние ще няма да представя, ще драпаме до последно. Искам го този матч, защото вярвам, че ще успея. Не го подценявам, пак казвам, не съм подценил никога никой. Просто искам да се опитам. И вярвам, че ще успея.
Какво ти предстои? Сега чувам, че през ноември в София се планира гала вечер. Готов ли си да се биеш тук на родна територия в някой матч, който не е с чак толкова голям залог? Да, да, готов съм. Готов съм, винаги съм готов. И само да видим какви са обстоятелствата и как ще разберем близките седмици. Тоест, какво и как и защо. И готов съм винаги, иначе. В предишния ни разговор беше споделил, че планираш заминаване за Англия. Стои ли това на дневен ред? Оправиха ли се? Имаш известни проблеми с документите? Всичко наред ли е вече? Всичко оправихме. Всичко се оправи. Благодаря на Бог. Пак казвам, всичко вече е нормално. И Англия... Сега ще видим близките седмици. Искам първо да почина малко със семейството си. И след това, като се върнем, живот и здраве, ще видим. Ще видим. Времето ще покаже. Не искам да говоря предварително. Бог е велик и вярвам, че ми е подготвил най-доброто за мен. Вярвам, защото го заслужавам. Направиха ти страхотно посрещане в залата, където си израснал, в боксов клуб Левския на Герена. Имаш много малки дечица. Аз и друг път съм те питал да им оставаш някакво послание, но сега вече с титлата на Рамо. Какво им каза на тях, когато имаше възможност да се обърнеш към децата? Казах им да слушат повече треньора, защото може би, ако съм го слушал повече, може би ще съм на много по-голямо ниво. Но аз с тъпата ми глава, знаете, дечица, през всякакви етапи от живота преминаваме и доста съм го наранявал и доста съм го нервирал, честно казано. Затова се обърнах към тях и ми казах, колкото повече го слушат, толкова повече ще се издигат в живота и в спорта най-вече. Супер, Боби, благодаря ти. Надявам се, че при следващия ни разговор вече ще можеш да разказваш как си победил Флориан Марко или някоя друга голяма боксова звезда. Флориан Марко, тук съм и да чакам. Някакси ми харесва неговото място в света, 43-ти мисля, че е вече. Може би вече е по-надолу. Така че, ако го думна, може би ще се изкача топ 15 или топ 20 в света. Така че съм тука, братле. Тука си ми не ме е страх. Това е. Тука съм. А какво ще му се случи на Флориан Марко, когато се срещне с теб? Какво ще му се случи? Ще се постаря да му се случи това, което му се случи на него е сънародник. Това ще му се случи.